Телевизия Европа, свободна зона. Бягство от Крим, чийто автор Светослав Нахум е мой гост, е една новела, да го наречем така, защото е сюжет, който може да бъде разгърнат. Той е достатъчно хем сгъстен, хем носи белезите на задълбоченост на изследването, живописен, кинематографичен, той е много образен, много емоционално изведен и психологически защитим като достоверност текст. Та, много е подходящ за екранизация, за правене на филм, както и за изработване, преработването му в драматургичен материал. От това става и прекрасна пиеса. Продължаваме разговора с Светослав Нахум. Има ли такива идеи на практика да стане било филм, било пиеса? Да, благодаря ви. Има такива идеи. То практически това, което до този момент успях да направя, е да използвам захвата на самото произведение и да направя един пълноценен и пълнометражен сценарий за около двучасов игрален филм. Така, първоначалният проект беше с едно киностудио в Киев, които сами се свързаха с мен, проявяваха голям интерес и нещата вървяха много добре. Но, честно казано, като че ли след президентските избори и парламентарни в Украина, нещо се промени. По приятелски така канали и източници разбрах, че се е получил някакъв страх. И затова те за сега се отдръпнаха от проекта навсякъде по света. Основната конюнктура политическа явно влияе. За съжаление, така се смени в момента шапката на управлението в Украина. До кога ще бъде така, не мога да прогнозирам, но за щастие има интерес от други, които не се страхуват. Които консистентно, последователно държат на своята гражданска позиция като кинотворци. И тук е място да вметна една ваша идея, която се роди в наш разговор преди това, че много добре би било да се потърсят контакти с самия вече световно известен Олег Сенцов, да се разговаря по отношение на това да се направи един българо-украински проект. Това би било много добре за демократично мислещите хора в двете държави. Да. Би показало вид творческа солидарност. Това ще бъде първия качествен пряк продукт на нещо, което е споделени ценности. Разбира се. От тук нататък е въпрос на технология. Но така или иначе интересът е на лице, за което съм благодарен на поне две или три други украински студия. Така че съм убеден, позитивно съм настроен по отношение на този проект. Да, политиката малко обърка нещата и така загубихме лятото, но сега ето дойде есента, гражданското общество се активизира с пълни сили в Украина, за щастие, и темата Крим, деокупацията на Крим е от ключово значение за всеки украинец, който възприема себе си като такъв. Тези хора са категорични, никога няма да се откажат от свободата на Крим, никога няма да се примирят с тази агресия и окупация, така че надежда има и за филмирането на бягство от Крим. Аз споменах, че този текст може да поеме както към големите екрани, така и към сцена, защото той е много благодатен за преработването му и като драматургичен материал. Би било прекрасно на българска сцена, при толкова много режисьори, демократи, при толкова много европеизиран български театър, би било чудесно един такъв текст във вид на драматургичен материал да стане основата на пиеса. Тя ще се гледа. Съгласен съм, и ако съществува такава една естетическа концепция на конкретен режисьор, който би могъл да претвори разказа, би могъл да използва и сценария, за да го пресътвори в
драматургично произведение за, за сцената, бих предоставил цялата свобода на режисьора, тъй като оттам нататък това става вече негово дете, да се роди на сцената съгласно неговото светоусещане и поглед върху драматургичния конфликт и хода на творбата. Не е хубаво, когато писателите пречат на режисьорите. Не да пречат, но що не ги потърсите? Ето, те може би не са се сетили. Има такива режисьори, които работят по теми, свързани с руската класика, например. Иван Добчев, Маргарита Младенова, имаме Бина Харалампиева. Потърсете ги, някои от тях, след като познават руската душевност, би трябвало да познават и нюансите в руско-украинските отношения, и ако са такива демократи, каквито без никакво съмнение досегашното им творчество ги е показвало като такива на основата на руската класика, би трябвало и един съвременен сюжет да бъде поставен. Да, разбира се, още повече, че разказът е свързан кръвно с България, т.е. да? Би бил интересен за... такова едно драматургично произведение би било интересно за българската публика, тъй като главната героиня бяга именно в България и тук намира спасение, убежище, прибежище от режима на Путин и от окупацията. Това е малко в сферата на пожелателното, да намериш убежище от режима на Путин в България, но ето го виждате между другото на вашите екрани как изглежда книгата «Бягство от Крим». Но, разбира се, това е в рамките на шегата. Това просто обогатява сюжетната конструкция на романа. Как, например, и Достоевски на времето, и Тургенев вкарват български елементи в своето творчество, нали, особено в контекста на руско-турската война от 1877-1878 година. Така и тук вие вкарвате български елемент в криза, която е символа на разпада на архитектурата за сигурност през 21 век. Безспорно, и тъй като за редовия зрител, какъвто съм аз, когато посетя киносалон или театър, е важна и сърцеветската тема. Тук присъства съдбата на един обикновен човек, притиснат от глобалните обстоятелства, принуден, заплашен, притиснат, заплашеното унищожение да напусне, да избяга от Крим, без да успее дори да се сбогува с близките си, което показва през съдбата на малкия човек какво се случва на фона на разиграването на големите политически карти, козове, аса и така нататък. Трябва да кажа, че вие без да знаете каква ще е развръзката, сте уцелил нещо, което се случи в реалния живот. Самия Сенцов така беше отвлечен от руските специални части, похитен, съден и щеше да излежава огромна присъда по лагери и затвори, ако не беше активността на международната общност. Нали, човека, той не е малък човек, в смисъла той е голям творец, но е човешка единица. Разбира се. Точно такава беше неговата съдба. В момента има друг красноречив пример с журналиста Станислав Асеев, който беше арестуван в Донбас. Скоро си празнува човека рождения ден в затвора. Участвах и там в една подписка, каквото мога разпространявам по социалните мрежи. Надявам се там международния натиск да бъде силен за неговото освобождане. И за съжаление, такива примери са десетки и стотици писатели, творци, има и художници, учители, интелектуалци, журналисти, граждански активисти. А вие даваме ли си сметка за нещо, което... Вижте колко е зловещо. Името на този журналист е абсолютно неизвестно, точно толкова, колкото в началото тук в България не се знаеше нищо за Олег Сенцов. Значи вместо малка България и нейната интелигенция да застанат на страната на
обекта на агресията, на потискания, на унижавания народ, в случая украинския, да застанат на страната на жертвата, каквито са тези хора, тук мълчани. Точно този конформизъм и нагъждачество в полза на дракона, на по-силния, мен ужасява, особено като става дума за интелектуалци и творци. Това го казах и на моята премиера, че е много лесно да застанеш на страната на по-силния. И приведох пример с нашия национален гений Христо Ботев, който, отивайки да учи в тогавашна Русия, не просто се разочарова, не просто е изгорен, а след това пише в вестник Знаме 1875 година някъде, мисля, пише следното: Русия, тази мнима защитница на славянството, прави всичко възможно да изтрие българското от българските земи. Има предвид онези територии, населени в Русия с българско население. Понякога пропускаме тези уроци от собствените ни възрожденци. Ние не ги пропускаме, те са грижливо укривани, така че да не сме можели да ги прочетем. Да. Кога разбираме, че Ботев е написал това? Едва когато падна системата на вечната дружба. На вечната дружба и на вечната окупация, която намира своите подстъпи да продължава и в хибриден вариант, дори в момент, в който сме част от демократичния свят, и тези клещи, които се впускат през севера и през юга, през северен и южен поток, вътре в чувала, на които клещи остават Полша, Украина, Прибалтика, и това е нож в техния гръб, подобен на времето на пакта Рибентроп-Молотов. Не бива и ние да ставаме част от тази южна клещ, която минава през Турция, България, Сърбия, Унгария, та чак до Австрия. Ми, това, за което говорите, първо, да го наречем така, е първостепенна отговорност на политиците. И човек би си казал, да, нека политиците да защитават национални интереси и държавния суверенитет. Но в същото време не можем да отречем, че това е изключителна отговорност и на интелигенцията. Значи тя трябва, там където политиците не могат с политически средства, интелигенцията трябва да води дебат с граждански средства. Трябва да просвещава. И това е страшното, че не се случва. Никой не го подхваща. Съгласен съм, и не може действително интелигенцията да бяга от своята отговорност и да се оправдава винаги само с политиката и политиците, защото от едно ниво нагоре в дадено общество вече всичко е политика. Всяка гражданска позиция е всъщност и политическа. Но тя не е непременно свързана с това чичоганиовско разбиране за политиката на тази или на тази партия. Тук става дума за ценностната ориентация, за избора на страната. Нещо, което не би трябвало да бъде поставено под съмнение от никоя партия, независимо дали е управляваща, опозиционна и така нататък. И точно тук интелектуалците могат да бъдат този обединяващ сегмент за нацията си, да обясняват. Има много неща, които хората не знаят. Ето и тези писания тогава на възрожденците, които съвсем не са показвали русофилска жилка. Напротив, проявявали се един здрав български реализъм, който се е противопоставил на идеята за някакво светло казашко иго. Давали са си сметка. Да. Четох, например, Пан Кланчев има един ляво мислещ интелектуалец, той е така автор в Поглед Инфо, няма значение, това е част от актуалната му гражданска позиция, но той има невероятни разсъждения за Тодор Икономов, нали, в смисъл, навлиза с един алтернативен прочит за български възрожденци и големи имена от българската история, които са мислели различно. А това е много важно. Значи, щом са дръзвали да мислят не просто различно, а да мислят с аргументи убедително. Ето, например, Тодор Икономов, как го разглежда, по тема, която говорихме преди да започнем разговора с вас, темата
Македония, нали, в кой момент България изгубва Македония, защо я изгубва и така нататък. Тия неща не ги знаем, а всичко това е източник да се води дебат. Съгласен съм. Той е един така дълбок ерудит, но, за съжаление, трябваше да последва примера на тези възрожденци, които правилно е описал, и да не подписва през април тази позорна декларация на Съюза на писателите, че и първата, че и декларация срещу украинския посланик за негово отзоваване, просто някак си, ето пак се връщаме на темата за думи и дела, за кореспондиране между нагледа върху историческото и съвременното поведение на интелектуалеца тук и сега. Еми ето, точно това е големия макробаланс между проникновено творчество, анализ, нали, защото човек може да бъде интелектуалец и да има определено политическо пристрастие. И за да се постигне това, за което говорите вие, нали, примерно дори отляво човек да се издигне до някакви нива на разбирания, които дори са в противоречие с лявата догма или лявата конюнктура, е нужен дебат. Нужно е дълго време, преди да се изрази такава позиция, да е водена дискусия. Абсолютно вярно, и това дава възможност на хората да се информират, да определят своите не просто виждане и нагласие, а вътрешното, онова интелигибелно, по думите на Кант, неподвластно на никоя чужда воля решение. Защото трябва да ви кажа, че освен, разбира се, много десни интелектуалци, получих подкрепа от малцина хора с леви убеждения, които са категорично против окупацията на Крим. Да, разбира се, в процентно съотношение те са рече 10 пъти по-малко от 10. Сигурно. Но все пак има и такива... Има ли ярки имена? Например, един Георги Ангелов, който не е много известен. Той човека живее там в едно старозагорско село, но прави едно хубаво списание Литературен свят. Мисля, обади и каза, че категорично няма да подпише такава декларация. Да, независимо, че е с леви убеждения, а са му оказвали натиск да подпише. Да. Ето, гражданска морална позиция. Не, напълно е в реда на нещата хора, които имат изграден рефлекс и устойчивост, независимо от това, че са леви, да реагират по този начин, като Георги Ангелов. Да, знаете и колко съвременни руски интелектуалци се обявиха, и артисти, и знакови имена се обявиха против окупацията на Крим. Да. Така че не може да... Както казва Солженицин, между добро и зло границата минава през сърцето. Между другото... Ето, вижте, една метафора, как се оказва най-горчивия и така парещ реализъм. Точно оттам минава границата между доброто и злото. Човек трябва да го почувства. Но не само да го почувства, трябва да бъде, да е стъпил и на една планина от ерудиция по някакъв начин, да може да разбере. Защото и това, което пак се връщам към бягство от Крим. Вижте, един разказ, който отваря огромно поле, един едничък разказ, който отваря огромно поле за мислене, за дискусия, за преоценки, за вторично творчество, то наистина може да стане невероятен продукт. Особено ако Олег Сенцов наистина бъде намерен и се ангажира. Разбира се, радвам се, че поне въпреки така всички неща, които се изляха като пасквили и статии в вестник Свобода днес, във вестник Дума и така нататък, че стана повод за дебат тази книга и този разказ. Може би имахме нужда от това, но все пак призовавам тези, които те имат право на своето мнение, критиците, да не изпадат в такива безновати писания, както някой си Никола Филипов в Дума пусна една дълга статия, която беше озаглавена Крим, подаръкът на Хрущов, където той не просто громеше книгата и бягство в Крим, но той громеше идеята за украински език, свобода, изобщо за украинска държава. Нали? Това принуди украинското посолство пак да реагира до медиите. Мисълта ми, не могат ли да са по, как да кажа, по-възпитани в... Не могат. Не могат да са по-възпитани, защото виждат, че губят вече необратимо почва под краката си. Техните илюзии
наистина се изпаряват в небитието и това ги прави агресивни. Разбирам. Ами още по-жалко, тъй като на България в момента е нужен така известен позитивизъм и оптимизъм и спиране на така непрекъсната мантра, колко добре е било преди 89-та и колко зле е сега, колко, знаете как в последните години успяха да преобърнат някои медии обществено мнение, че Америка е лоша, пък Русия и Путин са винаги добри. Въобще не, получи се някакво обръщане на нещата с главата надолу и това е съвсем целенасочено, умишлено и не е безсребърно. Ами, времето е пред нас да видим дали ще се намери устойчивост и съпротивителни сили наистина да гледаме към бъдещето, а не с носталгия към миналото, но това, което е ценно, че има такива творци като вас и че може би бягство от Крим ще си пробие път към други творчески територии и ако наистина стане книга или театрален спектакъл, това ще бъде едно доказателство, че рефлексите на българската, а и на европейската интелигенция са още живи. Благодаря на Светослав Нахум за участието му в Свободна зона днес. Това се разделяме, ще се видим и чуем отново утре.